Политика. Задочен диалог между премиера и лидера на ГЕРБ в Народното събрание. Николай Денков и Бойко Борисов си размениха реплики по повод предстоящата ротация в правителството и визитата на делегация в Съединените щати. Денков дори отправи покана за директен диалог между двамата. Министър-председателят отговаря на редица въпроси на депутати по време на парламентарния контрол днес. Политическите теми сега от репортерите на Нова, първо към Михайла Карабельова. Михайла, здравей, слушаме те. Добър ден. Визитата на премиера до САЩ изостри тона в парламента. Темата беше повдигната по време на редовния блицконтрол от групата на Възраждане, които настояха да разберат защо и с кого ще се среща Николай Денков отвъд океана. Премиерът от своя страна не изнесе детайли за предстоящата визита, но пък отсече, че отчет за командировката си ще даде едва след като се прибере. Пътуването повдигна и напрежението в сглобката. Лидерът на ГЕРБ отправи критики към властта, като ги упрекна, че се харчат твърде много пари за командировки. А предстоящата визита до САЩ стана и повод за евентуална среща между министър-председателят и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. На този етап обаче не е ясно кога и къде ще се проведат тези разговори. Още в първите минути на блицконтрол от партията на Костадин Костадинов попитаха премиера защо и с кого ще се среща в САЩ. Предстоящата екскурзия на Денков до Съединените щати няма никакви уговорни срещи. Искаме да получим повече информация, след като ще се похарчат стотици хиляди левове за пътуването на Денков, антуража му, нечии съпруги от депутатския състав. Премиерът отговори. За първи път чувам, че официалното пътуване на един министър-председател на държава в партньорска държава може да се нарече екскурзия. Отчет за това какви са били срещите, какви са били разходите ще ви дам след като мине съответната командировка. Предстоящата визита се пренесе и в кулоарите на парламента. Оттам лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отправи критики към властта. Аз казах, че има разточителство с летенето с самолети. Казах, че премиер и президент трябва да отидат при президент или при държавен секретар. Министрите, които прочетох, че ще ходят, бяха всичките до един само преди седмица там. Атака за пътуването отвъд океана дойде и от БСП. Тъй като някакво ревниво девойче, ма защо аз не съм включен и няма да хода? Ма аз ходих до камината, пък вие не ходихте до камината. Като седат по няколко пъти на камината в Белия дом, тогава ще се мерят с мен. А премиерът контрира. Министър-председател е пътувал до Съединените щати. Е съвсем естествено и аз като министър-председател да пътувам до Съединените щати. Разбира се, целите, срещите имат своята логика. Денков обясни, че е предложил среща на четири очи с лидера на ГЕРБ и допълни, че все още не са обсъждани конкретни имена за правителството на Мария Габриел. Писах съобщение, нека да се видим, тъй като отдавна не сме имали среща и е добре да почнем да си говорим директно. Няма фиксиран състав на Министерския съвет и друг път съм казал, че вие ще научите имената тогава, когато има съгласие за тях. Според Борисов обаче, ротацията не е на всяка цена. Не е на всяка цена и ротацията и всичко остана. Естествено, че бъде с ГЕРБ. Нали не си представяте да ходят с празен мандат ГЕРБ и след това Денков или който иде, или Мария се върне с друг. Нали не си го представяте да се унижиме така? За новините на Нова, Михайла Карабельова.